Ела така, ела. Ще убие. Ще скъсаме. Мирно! Но Бранка. Атом отляво. Стой горе, Мирно! Ще убие. Атом отдясно. Стой горе, ще убие. Мирно! Мирно! Но Бранка. Самолет отгоре! Ало, курортни войски! Стой горе, Мирно! Самолет отдолу! Къде си виждал самолет отдолу, бе? Ще убие, ей! Мирно! Сега ще ми играеш кобра. Индийска кобра, ще излизаш от кошницата. Кликни долу, аз ще свиря. Мирно клетнал. Ще убие! Луна нощте, аз искам още. О, майна луна нощте. Плъни го от цялата рота. Ще убие! Стани горе. Майта се справя, падай долу, ей. Я се изправи. Рамбо, я почешете коня двамата. Сега тъпанари. След малко на посещение се очаква да дойде майора. Дай ще дойде. Каза ли нещо? Глупости. Да си зашиш гащите, ще излезе от работа, Рамбо. Има, какво ще излезе? Репетираме отговор за майор. Здравейте, господа войници! Здравей, господин майор! Вие се лягате ли, ко? Да. Рамбо! Казва се здравей, желая, господин майор, и ясно и отсечено! Здравей, желая, господин майор, ясно и отсечено! Оп, дърно, равнение на ляво цялата рота. Здрасти. Василев, вие да сте форсирали Владайска река? Маш на скок имахме. На сухо? Ага. Я да видя как сте след марша. Здравейте, господа войници! Здравей, господин майор, ясно и отсечено! Добре. Какво? Здравей, господин майор, ясно и отсечено! То сказа. Василев, то с кога го изкара от ареста? Та сутрин излезе. Малко му е. Аз Славка отворих там. Тъпанари! Тай вярно изроди простаци! Идиоти! Мухливци и хартапузи. Той знае. Нося ви една лоша и една добра новина. Добра? Да. Аз 20 години в това поделение добра новина не съм чувал. Сега е момента да я чуете. Значи с нощи, по време на вашето дежурство, от нашето поделение е откраднат паметника на българо-американската дружба. 2 тона най-чиста проба бронз. Оха. И мен ми се върти вече закъла, кой е направил така, че да изчезне паметника. Но, ние не трябва да се излагаме. Понеже днес, в 5 часа по устав 17:00 на посещение, тук пристигат госпожа Мерлин Олрайт и госпожа Анма Гърч. Рамбо, госпожа Анма Гърч е първа братовчетка на Чичо Скруч Макдак. А знаете Чичо Скруч с какво оперира, не? Мъни. Ама! Бра! Стига. Още една чалга и та пращам 50 денонощия в Диципа. Ясно ли? От утре никаква чалга. Само поп музика, тоника СВ, защото са строителни войски. Ясно ли? Грано! В 17:00 паметника трябва да е готов. Как ще го правите? Въобще не ме интересува. От бетон, от кал, от дъски, хич не ме интересува. Трябва да е готов, защото не трябва да се излагаме. Ще минавам да го проверявам. Ясен ли съм, Василев? Те вярно, господин майор. Не чувам, Василев. Да, господин майор. Глух съм, бе, Василев! Те вярно, господин майор! Ще бъде изпълнено, господин майор! Съди ще смотая, майор. Такъв е той. Но, брат, сега не е вляво. Види. Пак измисля нещо. Майката на родата винаги измисля по нещо. Но, брат, Аз? знаеш ли какво е кетч? Съвсем не е господин Стъчна. Кралски елитни части! Тръгни поряда, Рамбо. Сега ти стреляш с пушка. Ти, Рамбо, ще хвърляш граната. Значи, Рамбо, ще стреляш, няма да пишеш, ще стреляш. Ще фърнам. Аз ще соча братски американски народ и няма мърден, защото ще ме ръжава. Какво направиха? Чакай да...
Вие не сте такива тапанари, каквито мислям. Вие бетерът, мосиум сте! Добре, с какво държи, бе? Пушка. Каква пушка? То той пушка ли, пръчка ли, кой? Кол ли държиш? Тя наточи пушката. Още нагоре. Атай! Пушка държал. Василев. Я, Викторито по-високо. Наточено. Разтвори пръсти малко. Атай. Да създай, че Виктори. Атай. Бетон, стигни! Рам. Чакай, аз се търся, гледай. Рамбо, той граната ли? Я си следрал граната. Стесни. Изтича гориво. Държавна собственост не трябва да се плей. Атай! Ей, войска, български орле! До 17 часа, ей, те ще стити. Аз сте мръднали, аз съм изкъсал, но совете ще изкъсал. На всеки 5 минути ще го проверявам. Вие знаете какво ще стане после. Аз съм мръднали. Старче, Кажи, Рамбо. то с майоре Куко. Ще изпукаме на тази жега, заради не спачим. То и аз взех да изтръзнявам, Рамбо. Ти си ранен отгоре ми. Трябва да знаеш, че пред дълга всички сме равни. Равни, он е бетон, стой да тук. Мен нещо ме сърби пъпа, Рамбо, ама няма кой да ми го почеше. Аз да ти го почеша, а? Какво викаш? Знаеш, коя го почеше? Си най-близо малко вдя... Добре, аз бързо ми заложи обувката долу. Обувката, долу, не знае, Абе, аз не съм прост, че забравих как го оставих. Или вие сте мръднали? Няма мърдате. Няма да мърдате до 17 часа, ете ще случи. Аз сте мръднали? Вие знаете какво ще се случи. Пак ще ми да проверя. За църката, Рамбо! Щеш да нахване. Тъй като си ми бръкнал гащите, Рамбо. Ми напомня, за едно време бях по-млад и по-силен. Стига пи, Рамбо. Стига, че на майора. Отивам аз баничарницата да си купувам банички сутринта рано. Отивам и само баничарката сама. Ама ги слага вътре да и такова. Отивам аз. Казвам, виж коя малко да ти кажа нещо за баничките. Тъй като те плащам баничарката, че казвам, ми бяха една баничка. Няма да мърдате. Няма да мърдате. Аз сте мръднали, но също иска се. Замина. Много тежи жена обраме. Кръста във фана, Рамбо. Баш си галя, бе, старче. Ей, си яза, Рамбо. Но брака, аз съм бил поред, старче. Сега ще го правим. Но брака, дърпай ми главата. Аз за кръста, за един път. Да ми си уху. Хубаво да ми си уху. Ей, да. Няма мърдате. Аз сте мръднали? Вие знаете какво ще стане. Пак ще го проверя. Замина. Още я нахвани. Боли, не става. Крики долу, старче, крики долу. Боли. Така сами сте. Така. Боли. Мирна! Аз ли, Рамбо? Как ти е, старче? Към уреда, старичната уреда. Кръста, главата, за един път. Дай. Боли, сега иде. Няма мърдате. Няма да мърдате. Сега се обадиха, обадиха ми се, отивам да ги посрещам. 2 минути само. Боли, не става, Рамбо, не става, бе. Не стана, старче. Добре. Играй на граната, ей. Старче, коланата е стигнал, колана. Оня, тюрлюки, вижте, гледа. Коланата ли? Става се. Ще ме реши така. Рамбо. Ето, госпожа. Орайт, аз много се радвам, че ви посрещам в нашето елитно поделение. И съм много радостен, госпожа Орайт, да ви представя нашият новопостроен паметник. Госпожа Орайт, ето. Идете до лавката, има кафе направено и количка. Аз сега ще дойда само да се оправя с паметник.